Тур осом. Давай. Къде ставаме колелото? Тук? Дай нагоре, бе! Направо! Тук? Да. Е, ва. Шофьори на него не. Да. Я бъдем това да говори по тогава по тогава. Не мога да има тук. Ааа, какво? Ще кажа, че тръгвам, че съм шофьора. Ще не му излика, съм мокра и аз по-дам. Мокра така. Нищо гениал. Обаче с това, като снимам, и бато това бяга яко. С това като снимам и като съм го захапал, мога да кажа само коприва. О, трябва да слизам. Чакай. Ще си пали цигара. А така ли е, да? Е, там само не сме одели. Ма то сега голяма жега за там. Там се закачва от два пъти и гледам някакъв лунел носи нещо и го пуска на скалите. Пусти нурка. Аз много път съм одел. На това му свършва батерията, ама ще снимам и с айфона. Рейнджер е от село Любено. Рейнджер. То твоето ли е най-якото? Опато тако. Да? Средна тежест 120 кг. Право се там, че разбирам и до там. Да вземем моста и може да паднем.
речи много камо. Е, там бях. Не сме забравили. Нещо, ако забравим нещо, ама се върнем. Освен акълите си. Да. Не, а той не сме го е. Филм, стария път. Той е много страшен, стария път бе. Те викат Бустани, ма то градини. Е, тука е там, дето не е белите такова, там са пътечките за нагоре, там, там се качва. Е, два ли са? О, много пъти от тука. От тука нагоре? Да. Дето съм си изкрил белия дроб. О, бе, няма, бе. Има си начин. Вървиш крачка пред крачка и се качваш без да се мъчиш. Спирам видеото. Ай, после ще снимаме пак.